някаква специална официозност, но България е доктор Харалд Харман, учен енциклопедист, автор на 87 научни монографии. Те са изложени в онзи край на залата. Това е най-продуктивният научен автор на света и ако имаше в областта на науката, както спорта, световни рекорди, във всички случаи той би бил златен медалист. Самия Харман казва, разбира се, скромно, не е важно количеството на книгите, е абсолютно прав, а е важно какво има в тях. Но тъй като те са тук, вие ще видите, че голяма част от тях са едни дебели, тухли, дори като обем, а като съдържание това са десетките хиляди рецензии във вестници и списания в Европа, Азия, Латинска и Северна Америка, във всички континенти. Днеска представяме неговата книга "Въведение в дунавската писменост" на български език, издателство ПИК, Велико Търново, и Нетка Николова, която виждате до доктор Харман, е преводач на тази страхотна книга. Съорганизатор на събитието, освен Столична библиотека и Балкан Медия, списание 8, Ганета Сагова. Стани да видят хората, защото може би не всичките познават. Вие вече може би сте видяли публикацията в списание 8, която е на тема интервю с Харалд Харман и представяне на неговото творчество. И вчера тяхното онлайн предаване беше гостува доктор Харман, така че може би вече са го видяли в интернет много хора. Искам да представя също така моята колега от Балкан Медия Светлана Лазарова, която ще модерира дискусията, и Катя Меламед, доктор Катя Меламед, наш археолог, приятел, съмишленик, който ще превежда. Така че радвам се, че залата е запълнена до краен предел, дори трябваше от съседни помещения да внасяме столовете, не се случва всеки ден и това говори за този изключителен интерес към това, което е написал доктор Харалд Харман. Тезата, че тази писменост по нашите земи от преди 7000 години е най-старата в света, с 2000 години по-стара от клинописа, е нещо, което Харалд Харман защитава продължение на 20 години. Разбира се, има и учени, които тук са в залата, българи, които също са твърдо на тази позиция, макар че официалната парадигма, както се казва, не се дава и някои хора продължават да смятат, че клинописа е най-старата писменост, а не тази, която има по нашите земи, дунавската. Но всяко едно ново нещо в науката винаги изисква време, изисква борба и усилия, така че ето тук сме поредния ден, поредния момент с доктор Харалд Харман и нека да му дам на него думата. Благодаря много. Не мога да говоря български език, мога да чета. Сега на английски. As an introduction to what I want to tell you, I would like to address you in the language of the ancient Europeans. Okay? Yeah. So I speak in the language of the ancient Europeans now. Aromat, keramika, mechanic, metal, oregano, psychiczny, teatr, chimia, horror. You don't need any translations for these expressions because these are words in your own language, in Bulgarian. But these words are neither Bulgarian
in origin, nor are they Greek in origin. They are borrowings, very old borrowings from the language of the ancient Europeans. Аз не мога да говоря български, но сега ще ви кажа няколко думи на стария индоевропейски език. Той каза тези думи, които ние всички добре разбираме, и той каза, ние нямаме нужда да ги превеждаме. Но тези думи не са нито български, нито гръцки. Това са думи от древния език. And why have these words survived until nowadays? For a very simple reason, because these words describe technologies or achievements of the ancient Europeans who built the Danube civilization, and you still use these inventions or innovations like ceramic production, smelting metal, or the expression for the psyche, for what has to do with your soul, with your spiritual life, psychiski. In Greek you have psyche, which is the root word, and in Bulgarian you have the adjective psychiski. And then you have metal, so the technology of metalworking also is an achievement of the ancient Europeans. And Добре. Защо тези думи са оцеляли? Защо са живили? Защото те изразяват технологии, изразяват постижения на древните хора и за това ние сме ги възприели. Той даде пример с топене на метал, с правене на керамика, с психически, особено внимание обърна на това, че това е свързано с духовния ни живот и с духовния ни живот, и тази дума също е оцеляла, но нейният корен е от древния език. I think I forgot one expression, theater, because theater also, so the introduction of theatrical plays started in the Danube civilization. It was not yet. Аз забравих да кажа думата театър. Тя също е оцеляла, защото театралното представление започва наистина в дунавската цивилизация. In the Danube civilization there were no theaters as they have been built in Greek antiquity. But when the descendants of the migrants from the steppe, the forefathers and foremothers of the Greeks, came to their homeland, which they called Hellas, they observed the religious processions of the indigenous people. And so they saw at the end of a religious procession, they had small theatrical plays, and they liked that. В дунавската цивилизация нямало толкова много театри, както има по-късно в гръцката цивилизация, но когато са пристигнали мигрантите гърци и са работили тяхната цивилизация, те са видяли процесиите, религиозните процесии на местните хора и са харесали това. And they adopted what had been practiced, what the ancient Europeans called Thea, and they adopted the word. Те възприели това, което древните индоевропейци казвали тия, и харесали тази дума и я възприели за театър. But they developed it further, the idea of theater, and started to build theaters. Но те развили тази идея за театър и започнали да строят сгради. And therefore the tron, thea, is the old word for theatrical play, and tron
is the expression for something built to perform thea. So it's a hybrid. Thea is an old loan word, and tron is Greek theatron. And you have it as borrowing in your cultural vocabulary. Така, те възприели тия и допълнили с трон и станало театрон, което на гръцки означава театър. There are many other loan words that either directly entered Bulgarian and other languages in the Balkan area, or they were borrowed into Bulgarian via the Greek language, which I call turntable. So има много други думи, които са възприети от древния език в български директно или през гръцки, което аз наричам. And one example is horo. И един пример е хоро. So the line dance that is very typical. It's a very old dance, and originally performed in the Danube civilization. Maybe the term was directly borrowed into the old Indo-European variety in the Balkans, and then into Bulgarian, and independently into Greek, or it came through Greek. But nevertheless, it was an old dance, and you have kept this tradition. Хоро е един много древен танц в индоевропейската култура и не е сигурно дали хоро е възприето от индоевропейски направо български или е минало през гръцки, но това няма никакво значение. То хоро означава един много древен танц, който все още е познат. But the most impressive and significant achievement of the old Europeans was writing. So they introduced writing, and it started around 5300 before Common Era, and then it developed and spread throughout the Danube region, and едно обаче от най-големите им постижения на индоевропейците е създаването на писмеността, на писането. Те създават писането и то е възприето в дунавската култура. I follow in the footsteps of Dr. Irina Bokova, former Director General of the UNESCO, who wrote a foreword to a monumental volume called Scriptura Mundi. Аз искам да напомня и вървя по стъпките на госпожа Ирина Бокова, която беше председател на ЮНЕСКО и написа предговора на един голям том Scriptura Mundi. And this volume was edited by Dr. Rosen Milev in cooperation with Svetlana Lazarova. И този обемист том Scriptura Mundi беше издаден от доктор Росен Милев с помощта на Светлана Лазарова. In her foreword, Dr. Bokova stressed the importance, the overall significance of writing as a medium throughout world history, and even in our days, in the digital era, we cannot do without writing, because we human beings cannot decode digital codes. So we need our traditional writing as a medium. В своя предговор госпожа Ирина Бокова наблегна изключително много на способността да пишем, като каза, че това е едно от най-важните неща, това е медиатора между нас и наистина днеска ние не можем без писането. The name Irina is related to the Greek expression Irene, and that means peace. Името Ирина е свързано с гръцката дума Ирене, което означава мир. So Irina means peace-loving woman. Така че Ирина значи жена, която обича мира.
And this is a perfect association of the peace-loving woman with a peaceful international world organization such as UNESCO. И това е една много хубава асоциация между жената, която обича мира, и асоциацията ЮНЕСКО, която също е миротворна. And what is so important about Irina, the name, and Irene, the word in Greek, it's not genuinely Greek. It's not Indo-European. It's again one of the terms that were borrowed from the ancient Europeans. Ирина, както и Ирене, или думата за мир, също е заета от индоевропейския език. Тя не е нито гръцка, нито българска. When the forefathers and foremothers of the Greeks migrated to the south of Europe, they were amazed how the ancient Europeans, which became their new neighbors, had organized their community life. Когато прамайките и прабащите на гърците емигрирали на юг, в Южна Европа, те били учудени, възхитени, като видяли колко добре е организиран древния индоевропейски свят, техни съседи. And so they were impressed by this way they had organized their community life, and so the key term of this was Irene, and so the Greeks were impressed and adopted the term. Те били наистина възхитени от начина, по който древните общини организирали живота си, който се подчинявал точно на мира на Ирене, и затова, тъй като харесали този начин на социална организация, те възприели думата Ирене или мир. One can wonder how come that in a language you don't have a term, a genuine own original term for peace, but the Greeks didn't have it because they were always accustomed to conflict. It already started with the forefathers in the steppe, and then when they migrated, and as we know from Greek antiquity, so they had wars all the time. Всъщност гърците напознавали мира, защото били твърде войнолюбиви. Първо тяхните праотци воювали с номадите от степите, след това продължили с войните и на новото си място. Така че тази дума не е тяхна, а е възприята от индоевропейците. So it's not only the technology of writing and other technologies that became so important that they changed world history, or that started in the Danube civilization, but it is also this idea of peaceful coordination of social life and the cooperative spirit that we can learn as an important lesson from the ancient Europeans, and we have all reason to have a closer look at their way of life in order to maybe apply these lessons to our world torn apart by crises. Не е само технологията на писането и другите технологии, които сме възприели от древните европейци, но също така и този мирен начин за уреждане на отношенията и организацията на социалния живот. И в този свят наш, който е разкъсван от конфликти, е добре да си припомним старите уроци, които индоевропейците ни дават. As a first step, I would say it would be a good thing to get writing, the earliest writing in world history, which was practiced in the Bulgarian lands, into the World Cultural Heritage Register of the UNESCO. Аз мисля като първа стъпка да постигнем вписването на древната писменост
като българско културно наследство в регистрите на ЮНЕСКО. Това също е идея на Ганета Сагова, която е до мене, защото когато Харалд Харман даде неговото интервю и спомена световно културно наследство, Ганета каза, нека да започнем инициатива в тази посока. So this would be the destination, the direction to make progress, but the main thing is this entry in the UNESCO register would be a good stepping stone to get the agenda of the Danube civilization and its achievements like writing into school education, because that would be it would receive a high image in public, and so that would make it easier to get the whole agenda into school education. Аз мисля, че вписването в регистъра на ЮНЕСКО на дунавската цивилизация, дунавската писменост като българско културно наследство е една добра стъпка, едно направление, по което трябва да вървим, което да достигне и вписване в учебните програми в училище. Като програма. Да благодарим на доктор Харман. Той може, разбира се, още много да говори, но идеята е публиката да има думата, да зададе своите въпроси и давам думата на колегата Светлана Лазарова, която ще модерира дискусията. Заповядайте! Ще се радваме да се представя всеки, нали, ако е възможност да имаме плътност на комуникацията. Ако не, дори само въпросът да е без представяне, разбира се, че пак може, както решите. Добър вечер и добре дошли на представянето на новата книга на доктор Харман. Тя не е толкова нова, колкото за първи път е преведена на български. Тук е и неговата преводачка. Това е един изключително сложен текст, който е преведен блестящо. С това ще може да се убедите, когато прегледате книгата и всеки един от вас ще получи екземпляр в края на събитието. А сега ще ви помоля, ако има изказвания или въпроси, да се представите, за да можем да ви представим и на доктор Харман. Заповядайте. Заповядайте. Аз съм Христо Гротсов, първа година студент по история и геополитика на Балканите в Софийският университет. И имам един въпрос относно цивилизацията. Това, което казвате, означава, че тази цивилизация е по-стара дори от критомикенския модел в Средиземно море. Но това, което знаем за една цивилизация, че тя за да съществува, тя трябва да има вече някакъв център, в който тя да се обособила и да изградува общество, което да има икономическа разслоеност. Тоест, сама по себе си, да имаме вече било то главен глава монарх и някакъв вид поданичество. Къде откриваме в българските земи това нещо? The Danube civilization, or old Europe, was the earliest pan-European economic zone. Значи дунавската цивилизация или древната европейска цивилизация е пан-европейска. Yeah. And I call this economic trade network a prototype
of what we have nowadays, the European Union. И аз наричам това икономическо-търговска мрежа, което дава основата на това, което днеска имаме в Европа. The central area were the Balkans, including Greece. Основната област, основният район на тази древна европейска цивилизация е Балканите. In very general terms, one could say old Europe extended from Kiev in the east to Vienna in the west. В известен смисъл можем да кажем, че древноевропейската цивилизация се разпрострира от Киев на изток до Виена на запад. And from Budapest in the north until Athens in the south. И от Будапешта на север до Атина на юг. And in this area we have several regional cultures. И в тази територия ние имаме няколко оригинални култури. These are like provinces that we also have in the other ancient civilizations. Това са няколко провинции, които също така имаме в древните култури, древната цивилизация. But they were overarched, but by the same cultural patterns. Но те са някакси припокрити, той казва, като с дъга отгоре от една обща култура. And there were different centers. There was no capital, because also in the other ancient civilizations, later you had capitals, but in the early times you had different towns or big settlements. В началото ние нямаме столица, имаме няколко отделни центъра, които се развиват под тази обща дъга, която представлява културата им. In Serbia it was Vinča. В Сърбия е Винча, културата Винча. In Romania it was Tartaria. В Румъния Тартарея. In Bulgaria it was Karanovo. В България Караново. And then in the eastern region you had the first, what the archaeologists call proto-cities or mega settlements. На изток имаме това, което археолозите наричат протоцентрове. In western Ukraine and in what is nowadays Moldova, you had towns, big towns like Majdanetske. В Украина и в Молдова имаме такива големи центрове, като Taljanka or Putrest and Petren, and it is very interesting that these mega settlements have been excavated and there's documentation about them, but when you ask members of the conservative circles of archaeologists that have studied ancient civilizations, they don't know those names. Тези центрове са добре проучени и има много богата документация създадена за тях, но когато запитате консервативните учени, те не могат да ви отговорят, те не знаят тези имена. And I'm sure you know the bestseller, The Dawn of Everything, written by David Graeber and David Wendrow. And when it comes to the description of the first big towns, they make an ironic remark. They say, oh yeah, so the conservative archaeologists, they know names like, those from Mesopotamia or Mohenjo-Daro in the Indus civilization. Така, когато попитате консервативните учени за тези имена, те не ги знаят, но ви съобщават имена от древна Месопотамия. Like Uruk or Thebe in Uruk in Mesopotamia or Thebe in Egypt, but they have never heard about Taljanka or Majdanetske, and that is very strange. Те казват тези имена в Месопотамия и в Египет, но не знаят Майданка или
I forgot the other. Taljan. Талянка, извинявайте. Талянка, те не знаят тези имена. But those mega settlements have been thoroughly documented. And where did these documentations appear? In the world's maybe most reputed publishing company, Princeton University Press. But the conservatives have not yet taken notice. Тези Майданка и Талянка са много добре документирани, но тази документация не е публикувана и може би е необходимо. But I was talking about the central area of old Europe, but the ancient Europeans had trade relations with the nomads in the steppe. Аз говорих до сега само за централната част на староевропейската цивилизация, но те също така са имали отношение и с номадите. They had trade relations as far north as the Baltic region. From there they got Те са имали много тесни връзки с дори на север до Северно море с номадите и оттам те са търгували добре с тях, за което доказателство е количеството кихлибар. And their trade relations also went into the western Mediterranean, for instance, several sites in southern Italy and in Spain. Те също така са търгували и на запад с Средиземноморието, с градове в Италия, днешна Италия и Испания. And these sites were important because those were trading areas where they got obsidian. Тези центрове са много важни в тези области на запад, защото също е имало активни търговски отношения, където са търгували с обсидиан. Obsidian is a very hard volcanic stone. Обсидиан е много твърда вулканична скала. And when you prepare blades, they are as effective, as sharp as knives. И когато се прави от тях острията, те са толкова остри, колкото и металните ножове. Благодаря. Има ли въпроси или изказвания, или някой е запознат с труда на доктор Харман? Заповядайте. Сега, знам, че писмеността на шумерската писменост, най-равната шумерска писменост, най-равно те са записвали някакви... Те са записвали някакви икономически сметки с клиновидното писмо. Да се знае... Да, с най-ранната шумерска писменост, клиновидното писмо, хората най-рано са записвали икономически сметки за тяхното стопанство. Но тук дунавската писменост най-вероятно се използвала за култови цели при религиозни обреди и така нататък. И аз предполагам, че това прави разчитането на тази писменост доста по-трудна. И исках да ви попитам, вие мислите ли, че дунавската писменост някога ще успее, ще може да бъде разчетена толкова пълно и по начина, по който сме успели да разчетем другите древни писмености, като шумерската и египетската? Благодаря ви. Представихте ли се в ЦЕПА? Да, Деян Любител, така. Любител и огромен фен на вашия труд. Както и на изследването на колко ли той навлета по нашите Yeah, so the Danube script started out some 1,500 years before the Sumerians started to write. And the earliest documents in cuneiform date to 2,700 before our time. And before cuneiform, the Sumerians used pictography.
Дунавската писменост започва около 1500, започва преди около 5400 години преди новата ера. Тя е по-стара от клинописното писмо. Разликата е около 1500 години. Certainly one can wonder, the ancient Europeans were engaged in trade, and why did they not use their writing for writing something that had to do with economic affairs? Дунавската цивилизация или староевропейската цивилизация се занимава с търговия и човек може да се почуди защо те не са използвали своята писменост за търговски цели. Actually, the ancient Europeans did not start out with one writing system. They also had a second system, and that was writing numbers. Те не са започнали само с една писмена система, става дума за древните европейци. Те са имали две писмени системи, като втората е числа. And the numbers were dots and strokes, and they used such signs, so writing numbers, when they did trade. So there are certain artifacts where you find these numbers, and obviously they had to do something with counting the trade goods. Те са използвали втората си писмена система, за да означават числа чрез точки и насечки. И тъй като ние имаме предмети, които са надписани по този начин, можем да допуснем, че те са използвали тази система за броене или тези предмети с такива знаци са използвани за броене. But it is true that the main purpose and function of old European writing was in the religious sphere. Но е истина, че най-важната причина за използването на древноевропейската писменост е била религиозна. And the majority of artifacts are those which obviously had a religious function. И повечето от предметите, които са надписани, очевидно имат религиозна същност. And those artifacts are, for instance, figurines that were used in rituals. Това са много от тези предмети са фигури на божества и идоли, които са използвани в култови церемонии. And they had miniature altars, so small altars, and they had inscriptions on the front and in the rear. Те имали едни много малки олтари, което ние на български наричаме култови масички. Има ги във всички музеи, които са надписани. And they had stamp seals, which they used for textile preparation, and on these stamp seals were signs that were in the central group of religious key religious signs. Те също така са имали и печати, които са използвали при текстила, така че ние имаме и там документация, имаме такива печати. And there is one technology, it is handicraft, that started out in the Danubian civilization, and you still practice it today in the volcanic region, and this is textile printing. Те са имали една технология, която са използвали за текстила и която е все още запазена на Балканите и добре позната. Това е принтирания текстил, текстил с печати. And you have clay stamps, and they bear motifs, and many of those motifs are, or you find similarities in the old symbol groups of ancient of old Europe, and so these are still symbols used for textile printing. Ние имаме много такива печати върху
текстил с печати, но те са взети от древността и могат да се направят паралели. Заповядайте, представете се, ако обичате. It's a pleasure to be here today. And it's really exciting to have the opportunity to converse with you. I noticed, and probably that is related to the question that the young gentleman posed. I noticed in some of your research studies you speak about the economic society in old Europe as a form of economic society, something that's he's been borrowed probably, or at least we observe it in a similar way in the earliest years of the Christian churches. So related to that, having in mind that the economic organization is a reflection of the spiritual beliefs of a given society, and having your vast understanding with regards to all the cultural context of the old Europeans, how would you describe, and of course I know that it will be like a leap of imagination most probably, but how would you describe the most probable religious system of the old Europeans? Най-общо казано, как бихте описали религиозните вярвания на дунавската цивилизация? Да, това го поставих също в контекста на описанието по отношение на икономическите отношения в Стара Европа, именно общество, където икономическите отношения са били такива, както е описано от професора, свързани с благото на общността и разпределянето на търговския сърплас, остатък за благото на всички в обществото. Well, in the archaeological sites of the Danube civilization, you regularly find ritual places. При археологически проучвания на дунавската цивилизация ние често попадаме на ритуални места. And you find miniature altars, and you find maybe row seats, and on the chairs are placed some small female sculptures. Ние също така откриваме малки олтари или култови масички на български език. И също така откриваме тронове, го наричаме на български, или столове, върху които са поставени дребни женски фигури. So it is apparent from this association with ritual places that the sculptures obviously had functions in those rituals. И очевидно тези малки олтари и тези фигури на трон са свързани с ритуалните практики. And when you have a look at the wider horizon of cultures, subsequent cultures that followed old Europe, когато видите различните пластове, които започват от староевропейската цивилизация и вървят нагоре към наше време, then you arrive at one of the most significant civilizations of antiquity, of Greek to Greek. И така стигаме до една от най-големите цивилизации в древността, гръцката. And the Greeks knew a goddess by the name of Hestia. И гърците са познавали една богиня под името Хестия. Hestia was the goddess of the household, of the family, and she was a patron of the whole homestead. Хестия била богиня на домашното огнище, на домакинството. And in Greek households, you found figurines, small female sculptures everywhere.
И в Гърция при разкопки се намират малки фигури на женски фигури на много места. Near the fireplace, near the place where people had their beds, and also in living quarters. Те са разположени до огнището или там, където е било спалното помещение, или там, където са се събирали. And you also had home places, ritual places where people venerated Hestia. Също така има и култови места, където хората са почитали Хестия. And what was so special about this cult of a goddess was that there were no big statues of Hestia. И което е много специално за тази богиня, че нямаме големи статуи, големи изображения на Хестия. The Greeks knew by their education that the goddess of the household is Hestia, and they did not need any big sculpture. Гърците знаели, че Хестия е покровителка на домашното огнище и нямали нужда да правят големи статуи. And it is legitimate to make a comparison with the old European situation. Yeah, okay. Because the name, the historical linguists can tell you that the name Hestia is of pre-Greek origin. Изследването на етимологическото изследване на името на Хестия е предгръцко. And the archaeologists tell you that the cult of Hestia, there is proof that the cult of Hestia was practiced already by the indigenous people, so before the Greeks came into the... Също така археолозите са установили, че почитането на Хестия е преди колонизацията на гърците. So the whole thing, the whole pattern, what I explained to you, can be used as an indirect proof that in old Europe there was a major goddess. Това, което се опитвам да кажа, този модел, който аз създадах пред вас, всъщност означава, че е староевропейски, предгръцки. And so many critics say, well, there are no sculptures of a goddess, so how can we believe you? Therefore, I told you this pattern, and the pattern can be extended. For instance, the Greeks knew powerful goddesses like Athena, like Hera, like Hestia, and Themis, and some others. Скептично настроените или консервативните учени ще ви кажат, че как е възможно почитането на Хестия, тъй като няма статуи, няма видими изображения на нея. Гърците познават Атина, познават Хестия, познават Хера. But the forefathers and foremothers who came from the steppe, so migrants from the steppe, forefathers of the Greeks, they came with powerful gods, not with goddesses. Но номадите, тези, които идват от степите, праотците на гърците, те идват от степите и те имат могъщи богове, не женски богини. So why would the Greeks have powerful goddesses, although they came with gods? И така може, защо гърците имат могъщи женски божества, след като те са дошли с могъщи мъжки божества. Again, a part of this pattern is the historical linguists can tell you that the names of those goddesses I mentioned are all pre-Greek. Отново ще ви кажа, че етимологията на имената на тези богове, които споменах, е предгръцка. And the archaeologists can tell you that the cults of those goddesses, there's proof that they were already venerated before the advent of the newcomers. И археолозите могат също така добре да ви обяснят, че тези богове са били почитани преди новодошлите. So it is, you have a choice. You can say that
the goddesses of antiquity that we know, and Bendis is another one. Бендида е още една от тях. So the Thracian goddess of the household of the family bonds, also the patron of social relations, is of pre-Thracian origin. And so, okay, yeah. Така че тези богове имат пред тракийски, той каза, пред гръцки произход. So to sum up, you have a choice. Either you think these individual goddesses of antiquity only represent personifications of different functions that all were concentrated in the oneness of the great goddess of old Europe, or you say those goddesses are like daughters of the great goddess of old Europe. Така имате избор. Може от една страна да кажете, че тези всички богове всъщност отразяват функциите на едно принципно велико божество, или че или те са дъщери на това централно божество, което е староевропейско. But in any case, people who call this speculative, I think they underestimate the weight of the argument from indirect proof. Хората, които отричат това, всъщност подценяват индиректните аргументи. On the contrary, it would be speculative and even somehow strange if one would say, in old Europe they venerated a mighty god, so a male god. So everything with the rituals, starting with rituals, it doesn't fit the pattern of a male god. Ако решите да спекулирате, може да кажете, че древноевропейците са почитали един централен мъжки бог, но това не отговаря на археологическите артефакти. Yes, thank you so much. And just if you allow me to expand the question a little bit. If we believe that like this veneration of one mother goddess was the main cult or the main religious expression in old Europe, and because we know that the religion, it drives like how the society formulates itself afterwards, like it drives how society looks at the economic relationship and so forth. So what could be the link of that veneration of one great goddess mother to the way how economically those societies were designed to be, like this economic structure of those societies? Maybe there is something about this family orientation that makes them afterwards to be like so peaceful to each other, like so giving to each other. So do you have like an idea of what could be that relationship? Well, this has been also thoroughly studied. Society in the Danube civilization was organized according to the principle of gender equality and egalitarian social relations. Дунавската цивилизация била организирана на принципа на равенство на пола или джендър равенство и също така на мирни отношения. And there is proof that they did not have social hierarchy. Те нямали социално върховенство. And why can we say so? Защо можем да го кажем? Because when the archaeologists excavated the sites, they were amazed, well, there are no quarters for elite members. Това можем да посочим като археологически пример, когато археолозите разкопават различни обекти,
те не могат да открият, става дума за от това време, не могат да открият елитни квартали. And there were no palaces Няма дворци, that would have represented state power. които да представляват държавна власт. And when you investigate the graves and the grave cult, Когато изследвате гробове, then you find that the graves of women and the graves of men are distinguished by their different grave goods, but they are not distinguished that men have grave goods and precious grave goods and the women nothing or so. Така че, когато изследвате гробове, може да забележите, че мъжките се различават от женските, но не по богатство, а по различния набор от гробни дарове, които съответстват на пола. That speaks in favor of a balance in social relations. Това говори за баланс в социалните отношения. And there is also proof given by archaeologists who studied ceramic, the craft of preparing ceramics. They found out and they came to the conclusion that there was division of labor, but men and women worked in the same workshop because men were responsible for the heavy work. So they got the clay material, got it from outside, and they prepared it. Clay is it's too heavy when you burn it like that it will have cracks. So you have to make it softer, and that is by spondylus shells. They grind it, the spondylus shells, and the power, they mixed it up. So this very heavy work, and then the burning of the ceramic artifacts in the furnace. Също така може да забележите в керамичното производство по време на археологически разкопки, че мъжете и жените са участвали заедно. Те са в една и съща занаятчийска работилница. Мъжете вероятно са се занимавали с по-тежката работа, да донесат глината отвън. Също така е било необходимо, поради технологията на печене по това време, било е необходимо, за да не се напука при печене, да бъде смесена с, специално доктор Харман каза, мидени черупки, но и други неща се слагат в. И това също е тежка работа. And the women had a special work because they did the fine work, the refined work. А жените вършили финната работа. They decorated and made smooth the outside surface. Те вършили лесната, в смисъл леката работа. Те украсявали съдовете и също така заглаждали повърхността. And they painted decorations and they were responsible for placing script signs and inscriptions. Жените били отговорни за украсата на тези съдове и също така за надписите върху тях. And there are echoes of this egalitarian society even in Greek antiquity, because according to the cliché, according to the stereotype, women had no function, they had nothing to do in public, and everything was in the responsibility of men. That's not true. Не е вярно също така, че в тези егалитарни общества мъжете били начело и те имали цялата власт, а жените били скрити. The women were organized in corporations. They prepared textiles at home
and then they went to the market to sell them. Жените приготвяли вкъщи текстил и след това отивали на пазара да продават. It was part of the Greek economic business. Това било част от икономическата дейност. And in the port, the harbor of Piraeus, where the ships with the wheat transport from the Greek colonies on the Black Sea shore. В пристанището на Пирея, където гръцките кораби се установявали при плуване в Черно море или Понтус. There were merchants for the stock market because the merchants from Athens came and they made a business, and so they sold the portions of the wheat to the merchant, and it was sold then in Athens. And those who did it were women. На пристанището при корабите отивали търговци, които търговали с жито и с други неща, и тези търговци били жени. And the name for this profession of women who were in responsibility of the stock market there. И името на тези жени, които били отговорни за стоковия пазар, they had the name Kapellis. Те имат име Капелис. And that's a name of pre-Greek origin. И тази дума също е предгръцка. Thank you so much. Заповядайте, госпожа Савова. I have a question listening to your explanation. You said that the women were responsible to decorate the pottery and make inscriptions on them. Does it mean that the illiterate, the educated group of the society were women? Извинявайте. Докато слушах, ми дойде на ум един въпрос да попитам. Доктор Харман каза, че жените били отговорни да украсяват съдовете и да слагат надписи върху тях. Да ми мина през ум дали жените са били всъщност грамотните, които пишат, и дали мъжете също са били грамотни. Were the males also literate? Well, I would say it would be exaggerated to say that the script of the Danube script was a script of women, used by women, but аз искам да кажа, че дунавската писменост е писменост на жените. The Danube script is a script of the female, you said. No, it would be exaggerated. Exaggerated. It would be No, I'm sorry. Извинявайте, да. Той се поправи, да. Exaggerated. No, you cannot say so exclusively. Не може да го кажете това така. Certainly males, so men and women use that script, but и мъжете и жените са използвали тази писменост. But since the script had predominantly a ritual function, но тъй като писмеността е била предимно ритуална дейност, so it was used by the staff of the religious rituals. Така че тя е била използвана от състава на религиозните общности. So those were priestesses. И те били жрици. But in let's say there was a bridging medium that was used by men and women alike, and that had to do with communication and at the same time with trade relations. Но тази писменост е била в възможностите и на мъжете и на жените, защото тя е била освен ритуална, също така и икономическа. And that was gift exchange. And that means that trading merchants who went out to do business with other merchants carried with them a very precious gift. Това също така е била и писменост за
дарове, така че когато едни търговци отивали при други търговци, те носили скъпоценни, каза той, предмети с надпис. And those gifts were parts of broken figurines И това били части от счупени фигури, that the merchant gave to a trading partner as a gift. които търговците давали на съответните си партньори като подарък, като дар. And how come we would say it is trash, it is just to be discarded? No. И някой може да си помисли, че това е буклук, това не може да трябва да се изхвърли. In the ritual, the figurine, the female sculpture, attracted spiritual power. В религиозния живот на това общество, идола наричаме това, тези фигури, те са съдържали власт. It became loaded with this spiritual power. Те са били натоварени с тази духовна сила. And when someone who had the same education, who had the same culture, И когато някой, който има същото образование и същата култура, received a broken part of a figurine, получи изчупена част от фигурата, he understood or she understood that this is a very precious gift. той или тя разбира, че това е един много скъпоценен дар. And in this way, one can explain how they build trust among trading partners. И така някой може да разбере как те са успяли да установят доверие в тези търговски отношения. And I would even go so far Аз дори ще отида по-далеч. I would even go so far as to say that these gifts were documents like a contract between trading. Бих отишла по-далеч, като кажа, че тези дарове всъщност имат силата на контракт, на договор. Like in modern time, a handshake. You have make a contract with a trading partner and then handshake and it's done. It's like a contract. Така че това може да се уподоби на стискане на ръцете при изключване на договор. So you have a visual and religious means of communication. Така че имаме религиозен нюанс в отношенията. And certainly on certain broken pieces of figurines you had script signs and that would even deepen the religious. И тази счупена част от фигурата има надпис, има знаци върху нея, която още повече подсилва договора. And this is interesting. John Chapman had done much work. Джон Чапман направи много сериозна работа, много упорита работа. He has investigated pieces of figurines. Той изследва части от фигури. And he has found out through special analysis in laboratories. И той откри чрез един специален анализ в лаборатория, that some of those pieces traveled more than 100 miles. Че част от тези фигури са пътували повече от 100 мили. This is also a sign how large and wide the trading. Това също така показва колко далеч са били тези търговски пътища, тези търговски отношения. And you had this visual medium of communication, so you didn't need necessarily writing. Така че това като послужи като договор няма нужда от писменост. В смисъл няма нужда да се пише. Заповядайте, госпожа Сагова искаше преди малко. Бихте ли се представили? Казвам се Надя Григорова. Аз съм доктор по химия, фармацевт, хомеопат, обаче живо се интересувам от археология и история. Имам два въпроса. Първият ми въпрос е свързан с Варненското съкровище,
и с така намереното голямо селище за производство на сол в Провадия. Провадийските солници, които очевидно са направили богата Варна и околностите. Свързвате ли това с древната европейска цивилизация? И другия ми въпрос е свързан, свързвате ли тракийските племена с древната цивилизация в Европа? Благодаря. И използвам случая от сърце да благодаря, че вие дойдохте в България и съм възхитена от вашата книга, кой цивилизова древните гърци, и това ми достави огромно удоволствие. I'm glad that you mentioned the fabrication of gold and salt production. Радвам се, че споменахте технологията на производството на злато и на сол. These are in fact two records of Bulgaria related to the period of the Danube civilization. Това са два репера в България с голямо отношение към дунавската цивилизация. When the gold treasure of Varna was found in 1972, когато златното съкровище от Варна беше открито през 1972 година, it was a great sensation because nobody had seen such old gold artifacts before. Беше голяма сензация, защото никой до тогава не беше виждал толкова много обработено злато. The gold artifacts from Varna are dated to about 4,500 before our era. Златните артефакти от Варна датират 4500 години преди нашата ера. But there are at other places earlier artifacts even dating to a time about 4,600. Има обаче други обекти с още по-стари златни артефакти, датирани в 4600 години преди нашето време. In any case, it's a world record because the earliest gold artifacts in Egypt, they came about 1,700 years later. Това във всички случаи е рекорд за българските земи, защото следват египетските златни артефакти, които са 1700 години по-нови, бих казал. And the gold artifacts in Mesopotamia are even younger. Златните артефакти от Месопотамия са дори по-млади. And the gold treasure of Varna marks a change in the history of the area because basically the culture was old European, so was typical of the heartland of the Danube civilization. Това във всеки случай бележи една промяна, тя много бележи промяна, която има отношение към дунавската цивилизация. And those goldsmiths who created or crafted these artifacts were indeed ancient Europeans. И тези златари, тези занаятчии, които са изработили златните артефакти от Варна, са древни европейци. But what is so special about Varna is that about 4,500 before our era, there was a change in who controlled the trading center. Също така има отношение и към въпроса, това бележи една промяна в кой контролира
полуострова 4500 години преди нашето време. So the trading center of Varna was established by the ancient Europeans. Така че златния некропол във Варна е установен от древните европейци. And they had also trading contacts with the nomads in the steppe. А те имали също така търговски контакти с номадите от степта. And trade goods from Varna are, for instance, copper belts that have been found as far as the Volga River. Също така някои от медните предмети в Варненския некропол имат паралели и могат да се открият на изток до Волга. And for the nomads, such plates were status symbols, and the clan chiefs wore such. Тези става дума за пекторалите, тези нагръдници, имат отношение в степните народи. Номадите от степите имат отношение към показване на тяхната висша социална роля като властове. But since the ancient Europeans did not have social hierarchy, for them they were decorations. Но тъй като древните европейци са нямали социална иерархия, те са били просто украшения. And it might have been that, in the clan organization in the steppes, it was always the oldest son that inherited the status of clan chief. В клановата организация на степните народи има правило, според което първородният син поема функциите в държавата. And other younger sons, they had no chance to become clan chief. Другите синове в семейството са нямали никакъв шанс да станат властове. So they had to move somewhere and establish their own clan in order to gain status. Така че те са нямали друг шанс, освен да се преместят, да мигрират и да образуват собствен клан, в който да могат да станат властове. And it might have been a motivation for one of those statusless clan sons of a clan chief that they thought that he and his followers thought, why do we make trade with the ancient Europeans? We take over. Така че може би това е било един мотив за всички тези движения, които са без държавни организации, които могат да кажат, ние можем да вземем това от древните европейци. And the change occurred about 4,500 before our И era. тази промяна се е случила около 4500 години преди наше време. And you see it in the grave culture. И това може да видите в културата в гробовете. What appeared was the graves for elite members. Това са гробове за членове на елита. And one of the most impressive graves И един от най-впечатляващите гробове is obviously the grave of the first clan chief who took over. Е много вероятно да принадлежи на вожд на клана. It is especially rich in gold artifacts. Изключително богат на златни артефакти. And there is one symbol of power, and that is a scepter. И символ такъв символ е скиптъра. And it was made of gold and wooden shaft. То е направено от злато и с дървена дръжка. Such scepters did not exist in old Europe, but they were introduced by the nomads from the steppe. Такива скиптъри не са съществували в староевропейците. Те са били измислени, въведени от номадите от степта. But in other parts of old Europe, so culture continued. Но културата продължава. As before, so there was no change. It was only in Varna.
На други места няма такива промени. Тази промяна се е случила само във Варна. And the changes in the other regions of old Europe occurred much later, about 3000. Промените в другите райони на староевропейската култура се случват около 3000 години преди наше време, около 1500 години по-късно. For another 1500 years after the Varna event, after the change, there came the change in other parts, but about 1500 years was still the peaceful community life in all Europe. Така че в останалите староевропейски територии промяната се е случила 1500 години по-късно. Там е нямало промяна, освен във Варна. And the salt production in Provadia, which Vasil Nikolov excavated, that also is a record, because there was no such old and so productive site in other parts of old Europe than what you have in Provadia. Така че нямаме такива промени, както във Варна. Сега, драги гости и приятели, защото времето е лимитирано от нашите домакини. Ние сме в столична библиотека, в Американския център и тъй като програмата продължава, искам да предложа следното нещо. Превеждайте му само да знае той. Значи, за гостите, които дойдоха на премиерата, сме предвидели по една книга подарък, т.е. двама наши сътрудници, Валентина Дамов и Иван Войков, ще са при книгите и моля вече колегите, които са получили книгата на доктор Харман, ако я носят, така да се каже, да я поднесат за автограф. Другите участници в събитието имат този шанс да получат автограф от Харалд Харман. Така че ви моля, за да можем да, така се каже, раздадем книгите, да автографира доктор Харман, това е и възможно всеки индивидуално да му зададе своя въпрос и да получи отговор. Така че, моля ви да преминем към следващия етап и последният етап е на чаша вино, каним всички и на една малка початка по повод на случая. Alles, was haben Sie gesagt und was haben Sie gemacht, das ist sehr wichtig. Und für mich ist eine ganz große Freude, ein Ausländer die sogenannte Kultur von UNESCO fortzubringen. Das ist ein wichtiges Vorhaben. Vielen Dank. Ja. Mein Name ist Svetlana und ich habe Svetlana Christoph. Und ich habe eine Frage. Das ist mein Hobby, die alte Geschichte von Welt und von Bulgarien. Orfeu ist der Schaffner von Alphabet. Und er hat alles gemacht. Und alle Drachen haben eine Alphabet. Арабская ist genannt Danubian. Vielen Dank und alles Gute. Danke. You know Peter Prince White banner. Белый брат. White banner. Das kennen Sie nicht, ja?
Не се занимава с... No, this is not a religion. This is... Благодаря да ви дава Господ здраве и успех. Благодаря с вас. Ние сме отворителни цетери. Искам да попитам в старите керамични съдове. Откъде сте? Отворителни цетери. Няма значение. Организации? Да. Gut. Das ist so eine Gesellschaft, wo искам да попитам, старите керамични съдове, в които жените са изрисували. В периода, за който говорите, са рисували отвън или отвътре или на двете места. Achso, nein, nur von außen, die haben die Glasur, und Dekoration und Beschriftung. Декорацията и надписите също. Да, отвътре няма надпис. Nein. Und die haben ganz explosive Symmetrie. И с много усет за симетрия са направени тези надписи. Много симетрични. Das sind die ältesten Dokumente für absolut perfekte Symmetrie von Това са Symbolen. всъщност най-старите доказателства за артефакти за симетрия в символите. Което значи, че има много добре отработена финна моторика у хората в това време. Ja, also die Motorik von diesen Menschen, die war Und ausgezeichnet. das war Frauenarbeit. Gerade das, И това е била работа на жените. Било работа на жените. Das ist Slaviana. Slaviana mit Y. Висулчева. Висулчева. Das ist ein I. ja. Че много неща от пазеларичството. Възможно е възможно. Да, твориме идеи. Ритуалните съдове също по същия начин. Ритуалните съдове по същия начин. Ja. Danke schön.